Добре, хора, без иска го изтърих това. И ще се включа, когато сме някъде почти. И да знаете селото и две части за и за котките, при котките мястото. Хора, И айде чао от мен. ще видите, нека да се включа пак тук. Ще направя 2 клипчета тук, как разхождам кучето и как такова. И как точно има и втора част, така че останете тук, оставете по един лайк, абонирайте се, натиснете камбанката и да ви излизат много известия, които кача. И от мене, чао! И така.